Добър вечер! В първия работен ден от седмицата гледате новините на Телемедия. Започваме с акцентите от 27 ноември, първо накратко. През почивните дни пожарникарите са реагирали на 20 сигнала. Няма противогрипни ваксини за хората под 65 години. Пазарджик бе домакин на държавно първенство за деца и младежи с интелектуални затруднения. Около 200 000 потребители в страната продължават да са без ток, малко повече от половината от тях са на територията на Северозападна България. Най-засегнати са София област, Ловеч, Плевен, Монтана и Враца. 444 са населените места в Североизточна България, които също нямат електрозахранване. Заради усложнената обстановка е в сила бедствено положение в област Разград, общините Крушари и Добричка, община Криводол и частично в община Враца, община Омуртаг, община Вълчидол, както и в Силистра, Главиница и Дулово. Удължено до 11 часа утре е бедственото положение в община Кубрат. Бедственото положение в Шуменска област бе отменено. В над 280 училища в 13 области днес не се проведе учебен процес. На 20 сигнала са реагирали служителите на противопожарните служби в областта през почивните дни. Най-сериозният от тях, свързан с влошените метеорологични условия, бе от Белмекен, където шестима младежи бяха блокирани в снежен капан в продължение на часове. Въпреки предупрежденията за влошени метеорологични условия и снеговалеж, късно вечерта на 25 ноември шестима младежи решили да дрифтят високо в планината, където са затънали в преспи, в района на хижа Христос Мирнински в подножието на Белмекен. 3 часа след полунощ те са подали сигнал на телефон 112. Почти 12 часа по-късно са освободени от зимния капан. Колеги от районна служба Велинград, заедно с хора, които са от Грачето, от Белмекен, оказаха съдействие и бяха евакуирани в рамките на няколко часа. Всяка година имаме закъсали автомобили по този маршрут, така че колегите вече имат опит и имат необходимата организация за оказване на съдействие на закъсали автомобили по този маршрут. На общо 20 сигнала са реагирали огнеборците през двата почивни дни. За наша радост в Пазарджик имахме доста малко инциденти в сравнение с останалата част на страната. Службите на регионалната дирекция през почивните дни са реагирали на 20 произшествия, от които само 12 са свързани с метеорологичните условия, като по-голяма част, 11 от тях, е с отстраняване на дървета, паднали на пътното платно и съответно върху автомобилите. 6 от сигналите за паднали дървета са били от областния град. Пожарникари отстраняваха клони и дървета по пътищата Ракитово, Циговчарки, Батак, Нова махала. Други характерни инциденти през уикенда имаше ли извън метеорологичните? Не, имаше си режимни мероприятия, които са свързани с отоплителния сезон. Пожарите са били 4. 3 от тях са били в коминното тяло, като най-сериозният е бил в септември, където е унищожен покрив и имущество на къща. Бившият кмет на Пазарджик Тодор Попов отговори на твърденията на Петър Куленски за финансовото състояние на община Пазарджик. По неговите думи, текущи задължения винаги е имало и няма основание за притеснение. На пресконференция в пресклуба на БТА в Пазарджик бившият кмет Тодор Попов отговори на обвиненията, че има неправомерно изразходвани средства и общината е във финансов колапс. Попов бил отклонявал държавни средства за общински дейности. Но това се прави от всяка българска община, аз съм го правил в продължение на десетки години и това не са отклоняване на средства, а вътрешно ведомствени заеми, които се изчистват или в края на годината, или в началото на следващата. Какво съм оставил? Работещите системи, всички до една, без изключение, независимо от предизвикателствата, работещ екип и функционираща община. Сега дайте да започнем първо от така наречените задължения на общината. Да, общината винаги има текущи задължения. Тия задължения не са от вчера, не са от 2 месеца, те са от 15 години. И какво от това? Общината спрява ли да работи? Ще ви дам следния пример. Бюджета на общината е 150-60 милиона лева, ако се не лъжа. Горе-долу тази година може да стане 160 с актуализацията, сега ще видим. Имаме 17-18 текущи задължения, които те винаги са били между 10 и 15 милиона. Така,
Вие бихте ли се притеснявали за вашия стандарт на живот, ако получавате заплата 1500-600 лева и имате 200 лева задължения? Според Попов, няма никакво основание за притеснение и посочи, че през 16-те години на своя мандат никога не се е оплаквал, че няма пари. Кметът отговаря за намирането на пари и решения, не някой друг. Ако се не лъжа, той вече е избран за кмет на общината. И трябва да търси решения. Екс-градоначалник обяви, че не се притеснява от сигнали и проверки, защото общината и той като кмет са проверявани десетки пъти. Общината всяка година минава през АДФИ, минава през Сметна палата, минава през ОСЕС, минава през ОСОС. Тодор Попов заяви, че ако името му бъде замесено в твърдение за източване на средства от общината, корупционни пари или схеми, ще заведе дело. От тук нататък всяка една система ясно и категорично ще функционира само единствено, ако кмета на общината има възможностите, желанието, опита и мащаба да я подсигури. Като няма, няма да е виновен Тодор Попов. Сега гражданите вече от няколко дни и от тук нататък ще имат база за сравнение. Така беше при Тодор Попов, така е сега. Попов посочи, че половината от парите за издръжката на спортните клубове са били от спонсори, които са му имали доверие. А в последния мандат са подготвени проекти за над 200 милиона лева за община Пазарджик през следващите години. Ама ние бяхме на състезание. Аз съм се явил от това състезание, за да го спечеля. Как ще саботирам аз собствената си дейност? Може си представите, при положение, че аз бях станал кмет. Тодор Попов подчерта, че през всичките години се е стремил да бъде коректен към опонентите, дори и след загубата на изборите. От тук нататък обаче ще отговаря на всичко, което е различно от истината. Той не се най да прогнозира дали Общинския съвет ще успее да си избере председател на утрешната сесия. Родители и близки на загинали деца и младежи излязоха на национален протест, който премина под мотото «Справедливост за всички деца». Този път те спряха движението към подстъпа на автомагистрала Тракия. В протеста се включи и семейството на 24-годишния Митко от Цалапица, който беше прибит до смърт през юли и заровен край селото. Семействата отново настояват за по-строги санкции срещу убийците на децата им. Над 20 души се включиха в националния протест «Справедливост за всички деца». Близки и приятели на загинали деца и младежи блокираха движението към подстъпа на автомагистрала Тракия край Пазарджик. Почернените семейства се обявиха срещу тромавите съдебни и следствени процедури и липсата на справедливост. Настояват за по-строги закони и санкции срещу убийците на децата им. Искаме промяна и искаме убийците на нашите деца да са в затвора, а не да са навън, а нашите деца да гният вътре в гробищата. Заради това ние няма да се спрем, ние ще продължаваме с тези протести. Няма значение дали сме в Пазарджишка област или сме в Софийска. За да подкрепи протеста бе дошла и Радка Петкова от Панагюрище, която точно преди година губи сина си Георги, който е премазан от цистерна. Нямам нищо друго и внуче нямам. Учи в Лондон, прибра го в България да ми го убият. Аз нищо друго нямам. Само това дете имам. Има много несправедливости, неправилни обвинения за убийците на Митко от Цалапица, неправилни обвинения и дълго чакане за съдебни инстанции, както и за Моника от Братанеца, така и за Людмил от Костинброд и всички тук, които сме се събрали. Има много несправедливости, които трябва да се отстранят. В протеста се включиха и близките на 24-годишният Митко от Цалапица, който беше прибит до смърт през юли и заровен край селото. Трябва да има справедливи присъди, законодателни промени, спешно, защото виждаме всеки ден убийства се случват. На нас живота ни от тук на така е, на гробищата. Нас това ни очаква. Да плачем за детето си. То няма да се върне. Но убийците да бъдат пуснати на свобода с присъди до 5 години.
години, до 7 години, до 10 години при такова жестоко убийство не е честно спрямо нас. Искаме ни забавни законодателни промени за такива хора да има максимално наказание. Той е доживотен затвор без право на замяна. Протестите ще продължат и следващата неделя, когато се планира блокада на пътя в района на Ортахан между Пловдив и Пазарджик. Над 90% от безплатните противогрипни ваксини, отпуснати за хората над 65 години, вече са поставени. Личните лекари обаче алармират, че хората под тази възраст, които искат да си поставят ваксина против грип, не могат да си ги закупят, защото липсват в аптечната мрежа. Тази година противогрипните ваксини, които се поставят у нас, са два вида. Те ще пазят от 4 щама, които според прогнозите на Световната здравна организация ще се разпространяват през този зимен сезон. Състава на противогрипните ваксини включва два щама на грипни вируси тип А – Виктория и Дарвин и два щама на грипни вируси тип Б – Австрия и Пукет. Оказва се обаче, че желащите да се вакцинират не намират ваксините в аптечната мрежа. Пациентите са другите пациенти, които са под 65 години, които искат да се вакцинират, трудно намират ваксината в аптечната мрежа. Това не знам каква е причината, но имаше пациенти, които са под 65 години, искаха да се вакцинират и трудно намираха ваксините, дори невъзможно. Една част от тях се отказаха да се вакцинират. Липсват в аптеките? Липсват в аптеките, да. Не могат да ги намерят нито единия вид, нито другия вид. За сега ние вакцинирани с двата вида противогрипни ваксини, които са внасят в България. За хората над 65 години противогрипните ваксини са налични и са безплатни. Ние получихме безплатни ваксини за над 65 години. Почти около 90% вече ги сложихме на всичките наши пациенти, които подлежаха на това нещо. Личните лекари очакват хората по-често да започнат да боледуват заради рязкото застудяване на времето. Хората ще почнат да боледуват по-често. Все още не са си ограничили навиците да ни консумират студени и газирани напитки. Продължават това да го правят. Студеното време не е подходящо за това нещо. Така че всъщност много често или почти около 80% от хората ги болят гърлата. Гърлото ги боли поради тая ситуация, че консумират студени напитки и храни. И другото, което е много важно, е, че при възрастните хора, като че ли те малко по-рядко боледуват, защото наистина се пазят. Те сега вече пият чай, не консумират газирани студени напитки, защото знаят, че това води до такива заболявания. А за да сме здрави, специалистите съветват да се обличаме според времето и да пием повече топли напитки. Собственикът на Телемедия и председател на Българското дружество за връзки с обществеността Иван Янакиев беше част от журито за тази годишния студентски конкурс като Бернайс на пиар фестивала Денят на Бернайс. Професията пиар е много динамична, многопластова и изисква мултидисциплинарни умения. Тя е една от най-бързо развиващите се професии. Пиара и комуникациите са част от стратегическото развитие на всяка една организация, сподели Иван Янакиев. Тази година домакин на събитието бе факултета по журналистика и масова комуникация към Софийския университет. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. Вице-шампионите от Хебър остават лидер в суперволей, след като в матч от седми кръг надвиха с 3-0 отбора на Черно море като домакини. Състезателите на Алберто Джулиани оглавяват временното класиране в FBET суперволей, като в актива си имат 5 победи и една загуба, както и матч по-малко. След изиграни 6 мача, волейболистите на Хебър продължават да бъдат водачи във временното класиране. В своята зала Васил Левски, тигрите надиграха отбора на Черно море с 3-0 гейма. В двубоя те срещнаха трудности единствено във втория гейм, от който обаче успяха да излезнат като победители след 29-27. В първия сет се наложиха с 25-20, а в третия с 25-19.
Домакините от Пазарджик бяха по-успешни от Борф Атака с 41 на 31 атаки, както и записаха повече точки от блок. Хебър успя да се представи малко по-добре и от начален удар завършвайки матча с 5 аса. Либерото на домакините Теодор Салпаров беше отличен като най-полезен състезател в двубоя с 54% позитивно посрещане. Най-резултатен в срещата стана Розалин Пенчев с 15 точки. 12 добави съотборника му Християн Димитров. За Черно море с най-много точки 14 се отчете Мирослав Градинаров. Емоционален момент в срещата бе раздялата на публиката с италианския посрещач Якопо Масари, който след Баранович и Саби е последният чужденец, който напуска тима. В срещата шанс за изява треньора Алберто Джулиани даде на момчета от школата, които изиграха по няколко минути на терена. В сряда Хебър ще изиграе матч-реванш срещу полския Лорон за купата на ЦЕФ. Държавно първенство за деца и младежи с интелектуални затруднения се проведе в Пазарджик. Събитието се организира от спортен клуб Шампион с подкрепата на община Пазарджик и ФАФА България. Заедно с първенството се проведе и международен турнир по плуване. Над 40 деца и младежи от 9 клуба от страната и 3 от чужбина премериха сили в Държавния шампионат за деца и младежи с интелектуални затруднения. Те се състезаваха във всички плувни стилове. Ще комбинираме с международен турнир, защото имаме гости от Македония, Сърбия и Хърватия. Ние работим за високо спортно майсторство и това хората, които се занимават с спорт, много лесно ще направят разликата. Ние не правим само... Имаме и демонстративна серия, но основно се целим в това да бъдем фактор в Европа и света с плуването, защото все още не сме се доказали, тепърво ще го правим, но виждам, че има доста таланти. На каква възраст са деца, са участници? Мисля, че най-малкият е около 2014 година роден или 2016, да речем, че по средата, 7-8 години е най-малкият. Видях, че има един мой набор, който ще участва, значи 91 година. Състезанието бе официално открито от кмета на община Пазарджик Петър Куленски, който благодари на треньорите и родителите, които подкрепят и се грижат за децата. Изключително съм благодарен на спортен клуб по плуване Шампиони Българска федерация по волейбол, че ме поканиха да бъда гост на това събитие. Изключително съм развълнуван, тъй като именно спорта е начин да се покаже една съпричастност, да могат тези хора, които изпитват различни затруднения, да бъдат интегрирани. И това, което виждам тук, цялата организация е прекрасна. Аз самият имам много голям сантимент към плуването, тъй като това е първият спорт, който аз съм практикувал, може би преди близо 30 години. Така че пожелавам на всичките участници да тренират усърдно, да носят този спортен дух в себе си, така че спорта да се превърне в начин на живот за тях и да преодоляват всички трудности, които срещат в живота посредством спорта. Спортен клуб Шампион завоюва 5 златни, 6 сребърни и 4 бронзови медала. Александър Сърнов добави 5 златни и 1 сребърен медал за колекцията на клуба. 2 сребърни и 1 бронзов спечели Емил Кондев. 1 сребърно отличие добави Виктор Митев, а Виктория Калейн се окичи с 2 сребърни и 3 бронзови медала. С тази информация емисията ни завършва. Тази седмица в предаването на Фокус ще ви разкажем за една от театралните школи в Пазарджик, която работи с деца. Не пропускайте и синоптичната ни прогноза, за да научите какво време ни очаква във вторник. Още новини ще откриете на нашия сайт telemedia.bg, както и в профила ни във Facebook и в YouTube канала на телевизията. От мен Величка Ачева и екипа ни са пожеланията за приятна вечер.